Европейският съюз и Япония постигнаха принципна договореност по основните елементи на споразумение за икономическо партньорство, съобщиха от Европейската комисия. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск и министър-председателят на Япония Шинзо Абе обявиха новината по време на срещата на високо равнище в Брюксел. Взети заедно, европейската и японската икономики отговарят за 28% от световния износ, с което сделката между тях ще стане една от най-мащабните подписвани някога. За мен е удоволствие да съобщя, че постигнахме принципно споразумение. Япония и Европейския съюз формират 30% от брутния вътрешен продукт, 10% от населението и 40% от световната търговия. Това е рождението на най-голямата свободна индустриална и икономическа зона. В основата на търговския договор е съгласието общността да отвори пазара си за японската автомобилна индустрия. В замяна Токио ще премахне бариерите пред европейската земеделска продукция. Повече от 90% от износа на Европейския съюз до Япония ще бъде либерализиран, когато споразумението влезе в сила. Сектори, които напоследък много страдат, като например млечният, сега ще имат нови възможности. Постигането на споразумението може да се разглежда и като провокация спрямо американския президент Доналд Тръмп, който изтегли Съединените щати от споразумението за транстихоокеанско партньорство в полза на двустранни споразумения, включително и с Япония.